Още един автомобил за продажба на наш клиент, наличен в нашия шоурум. Това Peugeot 508, автомобилът е 2016 година, пробегът му е 190 000 км и е двойка дизел. Нека го разгледаме. Това наистина е едно уникално Peugeot. Старт-стоп бутона е отляво на волана. Волана е с огромни пера. Имаме темпомат, имаме навигация, имаме 4-зонов климатроник, автоматична скоростна кутия. Автомобилът ухае невероятно и е супер запазен. Затова определено си заслужава, ако сте фенове и на Peugeot, и на седани. Сега аз ще ви покажа багажника. Включвам се, защото Поли се измори и някой трябва да каже всъщност какъв е обема на багажника. Сега, нещо интересно. При Peugeot почваме сега, като застанем да се чудим откъде се отваря. Почваме да ръчкаме. Не беше номера. Не беше така. Не, всъщност се отваря от нулата. Отваряме го от тук. И вижте, наистина има страшно много място. Влизат 4 куфара без проблем. Дори сегашният собственик на автомобила ползва колата със семейството и има място за багаж. Така че по-скоро, ако сте на кръстопът между седан или комби, имайте предвид, че седана също събира достатъчно багаж. Особено този. 4 агнета, 2 души, 3 варела с ракия и едно Peugeot 508. Определено презентацията на това Peugeot 508 ни беше много интересна. Виждате и тези хубави хромирани елементи по автомобила. Пълната му обява ще намерите на нашия сайт sevencars.bg. Имайте предвид, че е наличен на място в нашия шоурум с адрес Околовръстен път 262, така че може по всяко време да се обадите и да заповядате да го видите. Може и един тест драйв да направим. Ако това видео ви е харесало, ударете по един палец и се абонирайте за нашия канал. Качваме само такива интересни предложения. Чао!